Мога да инвейдна рано, се би трябва едно в нода да изчукам майка му. Да видим. Принцип. Това трябваше да го смайтна, ма се разсеях. И погледнах на другия лейн да видя какво случва. Ма това е файн, мога смайтна просто и е това също. Ай, лека бък. Ясно, няма съм с. Това е супер добре за нас. Нищо не го има цялата работа, само флаша си. Ма ясно, няма съм, ще играя сега около милен. И ще го накажем за това, което направим. Мога минула да играя топ, варуса няма гост. Фиората има голос, мой да го рандаунем доста брутално. Ка цяло 100 игра винаги опен във минста да се бия. Единственият проблем е ако я дайвнат. Което може да се случи, я да видим. Не. Не държа като нещо, което се случва. Найс, няма флаш. Варуса няма флаш. Варуса няма сънс, ми да няма сънс. Трябва да играем за тях, реално погледнато сега. Те са ни кръмдишаните. Ще му взема рапторите, а мога да гледам даже и за мидганг, нека да видим. Ще взема това и ще преценявам според Зейс. А, не, всъщност ще взема това. Много HP има на мида, за да го убием от фул. Мишче. Найс. Е това получаваш педалче малко за курвинския си плей. Където ми инвейдна. Продължим да играем за кондишените си, именно тия, които нямат флашове. Нашите изиндиха на бот. Което е зле, но не е гейм лузинг. Рамо са шоу на карта, което е супер за нас също така. Задържа стаковете на ето. 4 аутоатаки с пасив направихме. Стаковете на пасива с ето, иска да кажа. Добре, ще ганкнем това for sure. Ау, шит! Това е слоупуш за Варус, това е супер за нас. Рано сега ще тръгнеш за обиколя Варуса и ще го убием, гледайте. Много лесен плей. Единствено проблем е, че Варуса вече има от, може би. Дай, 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 гост, гост, гост. Ай, лека. И кенан, че прибрах даже. Като абсолютен пич. Мога да инста опен на топ от база Варуса, даже няма ултимейт, може да го накажем още веднъж.
Не съм сигурен дали имам пинкуарт на карта или не. Купих пинкуарт и го слоих някъде, не съм го взели. Не помня къде го слоих, за съжаление. Още добре, го ще не ме интересува игра с айлъска, не игра за кюве най-вече. Варуса няма съм с момента. Трябва да внимаваме. Защото Варуса играе с тия бутуши, които са за full movement speed. Найс. Пърничнахме го още веднъж. Той не губи толкова много това, но ние вземе. Ние печелим от това. Което е все пак файн. Бота ми не би трябвало да ги дай на срамо с 5 лева. Никакъв шанс, брат. Ако енемито го направят, то дайв се изнада много. То шанс дайв не би трябвало да сработи. Да, няма да сработи. Реално погледнато, това не е сработил дайв. Едно за едно, ако трейднат. Окей, ма за сега не е едно за едно, така че може и да сработи това дайв. Оу, шит, виж ги на по колко са. Може и да ги изчисти грага са. Баруса, все още няма да има флаш, ако го ганкна и сега. Няма да гледам игра с него, само ако сте пъпне още веднъж. Но окей, за сега няма да гледам игра с него. Мога да го ганкна през лейн. Взех хулта му. В принцип, кой от мен е най-добър тази игра? Варус от е доста добър. Това трябва да си отвори окото, иначе буквално не мога да го убия дори още на малко. Рамоса е в този храст, тук е кемпи. Затова, че просто ще рекламна къде е Рамоса, както виждате и Ракана също. Отиваме инста ботлейн. Оу! Оу! Дед си, братан. Можеш просто да приемеш съдбата, ще минеш доста по-смут за тебе. Единствено ми дал и от този тъп зикс. То много зле си играе лейна Грагаса за сега. Надявам се лейтер он да започнат повече да му се получават нещата. Цяло ще игра далече от Рамоса, просто мисля, че това е ключа. Най-важната стъпка бих казал. Те не правят дракон, което е интересно. Вау, 1 HP всички! Те как бяха 5 изведнъж, това е много странно, създавал лейн прави явно, ма не знам защо топа е мръднал, как е мръднал по-скоро топа. И как е имал ултимейт, къде те се уиннаха.
Блица не може ли просто да го убие? Лад, той е дед, това Варус, ако Блица хитне кога. Да, Варус е дед просто. Окей, ясно, няма флаш, ръка няма флаш. Тук доста ги направих с ръка, но явно не беше достатъчно. Имам добри отове тази игра, мога да файтвам нон-стоп. Но за сега, както гледам, тази може да е дед. Найс! Я? То плей тук е за нас, между другото. То ще мога отня. Да видим. Хо! Аз съм с по-острите ръце от двама ни. Това не е много добър плей, в принцип. Да видим дали ще се получи обаче. Имам ултимейт скоро, то може би мой да го убием. Но само след като имам ултимейт. Няма худ, брат, чаках си ута. Сори, ако се почувствал изтролен. Не е било нарочно. Заклявам се, че не е било нарочно. Братана. GTA! Видя ли съм някога да играят GTA, guys? А, честно. Не искам да играем за сега, просто това пази се там. Ще инта, ако умреш. То файт ми хареса, аз няма събия тук. От сега съм сигурен, че няма събия тук. От сега съм сигурен, че няма събия тук. Really? Не. Ха-ха. Тие ръцете ми са доста шарп днеска. Единствено проблем е, че продължавам да не си бидвам бутушки, ще ми трябват. Рано или късно.
Варус ултимейт ме убива човека, не нещо друго. Гатията по тията, честно. Трябва да игра с Варус ултимейт, трябва да игра рейндж. Нямам добри ултове тази игра, а нямам и добър all-in team comp. Връщаме на куки на... Не знам да кога връщаме на нищо реално. Нямаме просто туз. Варуса ме оби, не знам с какво. Просто е трудно, понеже нямам добрите отове за сайлос, които са Зери, Малфай, Таш, нещо с Engage, нещо с Pressure. Варус не е толкова зле като от по принцип, ма Варуса не беше такава в файта. Ръка не е файн също така. Ясно също така не е зле, защото имаме Грагас. Това няма му скачам, защото не знам колко човек са зад него. А ние сме само трима, ако имахме още един. Можех. Ева, ева, ева на мида, ева на мида. Сега ти е ром таймера. Окей, не бях сигурен рамо сута, какво точно прави, трябваше да го пробвам. Та, близко къде идва малко трудна. Срещу ясно. Ще е просто си ползва стената. Гледаш ли, Вики? Аз забравих, че тук. Какво забрави? До спати са. О! Та, нямаш ли W? Нямаш ли W? Слушал се да ми сплейнат някога. Вау! То не мога повярвам как ми отплейна наистина. Аз си оцелих всичко. Той просто интеракшн е такъв, че на него му дава да дишне първи, когато аз си оцеля всичко така. Окей, те вече не мога да направят върън. Не, Грага се не знам какво прави. Мафиората мога ги изчисти между другото. Да, браво, играйте дваната, откъде даже можем ние да вземем барон след това, може би. Ма не трябва, аз ние нямаме никакъв денеж на барон с нашите герои. О, той е на барона, 4K HP, nevermind. Браво бе, машина. Хитвай барона, идам, идам, идам. То ще го бя, просто малко ануки се случи. Че имаше флаш. Ще ми трябва зоня. Кой от мен да взема? Варус и ръка не излежат най-добре. Ясно също е файн, но трябва да ръщам на Грагаса по това начин, иначе не трябва ако взема другите. Дъкса няма флаш.
Най-зехна ми, да. Вау, как го губим това? Това определено не очаква да го загубим. Къде е Грагаса? Той се бие нов едно с Ясо, но това не е много добра идея по принцип. Да видим как се развие този файт. Да, загуби го. Never mind! Окей. Окей, Грагаса има мувовете. Те хитва дракон все пак. Кенсълнаха го сега. Мога да хитваме, това е най-добрия ни плей. Ааа, рекона пред очите ми. А, Шаро? Камон, бро. Не, моля те, не да ходиш на бот. Даш барон. Ами трябва да дадем барон, тук защото фьората ти на бот без телепорт. Което съкс доста. Моля ми така да баним някакво време обаче. Ааааа! То Варус как се фърли лута. То Грагас как се фърли лута и ми блок на Варус лута. Не. Може би мога да гледам на Зигса, я. Не. Това ръка, но да го използвам ли, за да го махна? И да го държа да гледаме за плейтка. Ява, ява. Май са много хора. Ще го махна това ръка на ултимейт. Тук имах брутален 3-мен Варус ул, човек. На тоя файт много жалко, ще кажа ми ги избута тоя. Фьората не иска да груфа. Трябва да не умираме така ще.
О! Варус Утън ми го хвана. Тя прави истински прогрес на Сайлен, така че ако това е цената, която трябва да дадем да дропнем някакво коли, може би килове е файн. Варус е мод на бед много лесно. Ширкон, аз съм доста силен в база. Имам зония, жалко, че нямам и пари за еликсир. Ще взема. Ето е така, ще игра за Void Staff. Те имат доста MR, имат MR тук, имат MR тук, имат MR тук на 3 места. Значи все пак сработи там Варус Лута ми на тоя плей, което е добре. Фьора е дед. Дълно до момента, в който тази доста не е скай, окей, мога просто да групна вече. Аха, демиджа е зависимост от колко далеч скочиш, ясно. Тоест колко по-далеч скочиш, толкова повече демидж набиеш. Разбрах. Мога да го ползвам това да стигна до Зикса. Знаете ли какво? Това ще ми е стратегията за следващия файт. Ще ползвам тази топка да стигна до Зикса с нея. Ще я ползвам сега да я махна да я сменя с някакъв друг лут. Може би Ракан ще взема. Сезонията не е добрия вариант. Тия ми дойва, не трябва да контестваме фьората, играе перма сайт и няма да телепортне със сигурност. Така че, просто по-добре е така да... О? Тя идва. Варуса на бот тук. О, това така може да го спечелим много хард. Оу, Ракан лута лейт гейм. Холи шит. Трипл кю. Уау, лейт гейм с Ракан лута е крейзи просто. Наистина. Наистина колко си чупен. Този дед също. На Варуса ще му флашна само да успея да му флява в рейндж. Хвана го. Найс. Найс, найс. Това се получи добре накрая последното файче. Ракан. От рак ли да? Не знам. Възможно ли да е от рак? Прави ли се FPS-а? Ми не знам, виж тази игра как беше. 190, 180. Ма, надежда окей, okay, трябва да съм честен. Двайс точки!